Искам да кажа една истина. Абе, едеше ми се яйца. Ходи у комшията. Бай Валя. Няма. За Русия. Бай Радя. За Горна. Минко там един комшия. Дай ми яйца. Няма, събирам ги. От четвърти отидох. Цялата улица, никой не ми даде. Тъй ли? Абе, глупав ли съм? Я в неделя отидох купи си кокошки. Става дума, нямах опит. Взимах бракувани от деца износени. Тъй ли? Аз ще обадя на другата година. Яйца имам, пържа се с чушки и тъй нататък. Другата година тъй се изучих. Отивам на пазаря. Ярки, големи, порода, хубава, точно не мога да я кажа, като се интересува някакво. Целите черни с жълто тук златисто. Трета година. Хора, яйца. Сега пак пронасят. Малки са, а пък друг случай. И на жените, дай ми и на кокошка, докато ти пронесат, няма да ти дам. Пронесоха, дадох им, срещаме другата неделя, направих на 4-5 порции. И на шепа мъжнина, дадох на детето от чужбина. Майко, искам за чорба и за 3-4 ядера. Тя се знае, капули и други работи. И сега ще иде да им давам за чужбина.